Аз съм нов геймер и сега е първият ми епизод. Както виждате, снимаме за първи път. Сега ще играем Clash of Clans. Ще направим една атака, ще ви покажем перишият ни лар и нашият клан. Тук сега ще започваме с атака. Не знам дали ще ви хареса, но снимам, както ти казах преди малко, за пръв път. Видях там няколко мои приятели, които снимаха и те, и аз се запалих по тях. Това са Васил Шарп и Прокотка. Ето я и атаката, която мислим, че ще направим. Да, това ще е. Като мания, бе. Стига, бе. Препахте ми клипа. После трябва да го махнем. Не трябва да го махнем, да снимай си. Това е една велика българска песен, както виждате. Пешо е съставката! Нема да играм вече, аз се тръгвам. Нема тръгвам. Седи, бе, седи, аре. Сотър, аз трябва да спускам на нова хората. Е, там иди, сам. Е, тука. Сега после има ли как да го махнем това нещо? Да, има. Е, тука, ела. Едното разхвървам. И да, това тук. Не знаем дали атаката ще ни се получи както трябва, но тук ще пуснем един балон. Както виждате. Атаката мисля, че ни се получи доста хубаво, защото взехме и доста, как да ви кажем, доста ресурси. Това е категорична атака за ресурси и се опитваме тук да направим всичко както трябва. Тук на барбарекин да умре по-бързо. Сега драконите, както виждате, се разпръснаха перфектно и може да вземем базата на 100%. Да, това са чисти 100%. Клипът се получи доста хубав. Сега ще ви покажа и нашия товар, в който загубихме, защото нашите опоненти бяха много ръчнати в хората, но в хората бяха доста добри. Ето сега ще ви покажем моята атака, моите две атаки. На 16 номер, на 17 номер, но Даник после пак, ето го, моят номер, 17. Виждаш, че е много ръчнат, но имат добри дефендери. Тук пуснах моите драгани, както виждате, и имах един хеспел, но не го пуснах и магиите, само две магии пуснах, другите ги оставих, защото видях, че цялата игра е моя. Виждате, той дори няма нито една стеничка. И вече играта е напълно в моите ръце и дори мога да пусна по 4. Това беше едната ми атака. А другата ми атака е срещу тъха 11. Е този. Не ми беше доста трудно да го взема. Ето. Тук пускам драганите. Както виждате. Натам пуснах малко драгани да чистя. Защото не ми трябваха доста драгани. И тук в знаменцето имам балони и хиспел, който ми помогна да се справя по-добре в самата атака, както виждате. Ето той има тук отново. Имаше беби драгани и други беби драган, обикновен драган и други.
Тук пуснах балоните и тук балоните направо унемяват. Всичко става по-добро и по-добро. И сега ще ви покажем как нашия първи взима четвъртия на 90%. Това е нашия валент. Както виждаш, този тук е тъха 10, но е почти макс. Дори може да се каже, че е на макс напълно. За тъха 9 е макс, но за 10 не. Още му трябва. Виждате, пускаме болари. И така. Тук знаем, че има гиганти на 7, барберен гинг на 30 и арчер куин на 32 левел. Гранд Вардерът му сигурно е бил, така да ви кажа, са го атакували, е бил убит. Той е атакувал без Гранд Вардерът. И ето виждаш тук каква защита има. Драгън, Беби Драгън и барберени. Доста, както виждате. Ето. Тук това е станала доста трудна играта, но той самият не се е предал. Виж, той с малко тук го е взел, но ето това лошо нещо, което този Драгън е станал жив, му е попречил да вземе самата игра. Ето, 10%, както виждате. И сега ще ви покажа как тяхният първи атакува нашият първи. Нашият първи е с секс боли на макс левел. Инферно таварица му на макс. Да, както виждате. Айр дефензица му на макс, но нямаме малко проблем, но стените са му леко ръчнати. Не леко, ами може би да кажем и доста. Сега мога да пуснем 4. Ето, виждате, той тук пусна Бейби Драгън на макс левел. Те, както виждате, има доста демидж и барберен кинг на 41 левел. Гранд Вардерът на макс левел. Той може да каже, че за това е взел на нашия толкова проценти. Иначе на Валент дефензът му е доста специфичен, но драконите са си свършили работата. Виждате. Нищо лошо, да кажем. Но и няколко хора от нашия клан не си бяха направили атаките. И скоро можете вече и да не ги пускат в лар. Така каза един от нашите колидери Здравски. Каза, че скоро те вече може да не ги пускаме. За което не си не бяха направили както трябва атаките. И така. Взелете като и нататък вече са Air Defense и другите Инферно Тавърът си свършил работата. Виж тук доста неща стрелят по тях и това ги затруднява максимално. И така, хора, днес приключваме този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, служете палец нагоре. Чао от мен!